къде да отидем. И защо? Защото някой иска икономически да печели много пари, а нас да ни остави без земя, без средства и без къщи дори, според нас. След като направихме протестите, тази фирма реши, че може да найма работници от Попинци и да им дава много големи заплати, с което да се опита да привлече местното население на своя страна. Но понеже ние сме минен район и хората знаят за какво става дума, знаят колко са опасни цианидите, говорило се през 80-те години дори за изселване на Попинци, ако се разработи връх Петелово с цианиди. Така че не повярвахме на тяхните сладки обещания и се борихме до край с фирмата. Ами, точно това ни помогна да се организираме, че хората в Попинци са работили в минния бранш тук и много добре знаят за какво става дума. Точно това, че им беше ясно, че цианида ще ни унищожи. Точно това ни държеше постоянно заедно и на штрек. Ние постоянно бехме в готовност. Ако чуем, че има някаква кола по Петелово, ние тръгвахме и отиваме и проверяваме.